връзката с родителите ни променя нашия живот. Ясно, че ние сме свързани с нашите родители. Въпросът обаче е как се случва тази връзка и кое е скритото нещо всъщност, което не знаем. Скритото нещо, приятели, е, че науката, медицината знае, че ние сме свързани с психиката и с материята, обаче, за да може да видим по-дълбоко и по-широко, всъщност ние трябва да се свържем и с духовността, за да може да разберем дълбоките принципи. А то е, че всъщност децата, които се появяват в нашия живот, нашите деца, всъщност ние знаем, че те не са наши, те идват чрез нас, но те са души, които имат задачка, която е толкова близка до нашата, колкото и тяхната. И това нещо, което науката е открила като съдба, влияе върху живота, който е текущия нашия в този земен живот. Обаче има една кармичност. Кармата означава нещо, което е свързано назад в миналите преживявания, минали животи. Нещо, което е, представете си, миналото и нещо, което е бъдещето. Всъщност най-точното обяснение за думата карма означава връзки, които са в миналото и такива, които ще станат в бъдещето. Затова е изключително важно ние да разбираме настоящето, защото благодарение на настоящето всъщност изграждаме нашето бъдеще и ние се свързваме с нашето минало. А това всъщност науката го знае и психолозите го определят като нашата съдба. Всъщност е малко по-различно от карма. Но да кажем, че тук и сега това е влиянието на нашата съдба. Та, нашите деца идват, за да понесат нашата карма, за да вземат нашата тежест. Какво означава това? Означава, че когато се роди момиче, означава, че то взима тежестта и кармата на баща си. Когато се роди момче, то съответно взима тежестта и носи кармата на майката. Един от родителите е кармичен. Това е принцип, в който показва кой от родителите с какво да работи. А ако някой от децата ни харесва поведението, което има, това е само защото ние, Вселената ни е сметнала, изчислила ни е и ни предоставя възможност ние да оправим нашите грешки. Ако енергията на един от родителите е много силна, тогава се ражда дете с противоположния пол. За да му даде и да поеме кармичния урок, за да може да разбере родителя към какво да се насочи и с какво да работи, за да може той самия да оправи нещата. Разбира се, на принципа на душата, преди да слезне, да избере родителите си, тя има възможност да избира от много различни семейства, да кажем, по целия свят. Но те не са безкрайно много, повярвайте. То е нещо като да избереш в ограничен вариант. Избирайки тези родители, попадайки, дали ще е в България, дали ще е в Щатите, дали ще е в Колумбия, дали в Африка, принципът е един и същ. Избираш с какво да работиш. Понеже логичният ни ляв мозък за него не е от значение какъв език ще научи, затова понякога на децата, които се раждат в отдалечен труден език, който никога не са ползвали, нямат еволюционно развитие на душата да натрупа, да го изговаря, тогава им е трудно в училище по дадения език, по дадения предмет. Това е причината, в която някои от децата не харесват и не започват да говорят така добре. Те се противопоставят на тъй наречената съдба, а то е кармичен запис. На други, които им е родно, лесно се справят, раждат се и продължават в играта, за да може да разберат един вид, като литературата не им е толкова проблем, наколкото имат да научат, примерно, математика или принципи в откриването на безусловната любов. Веднага ви казвам, един от начините, с които да се справим с проблеми в взаимоотношенията с родителите ни, това е
принципа на любовта. Ако ние открием принципа на безусловната любов, как става това нещо? Много често ни се случва, като се влюбиме. Тогава ние се противопоставяме на нашата съдба. На тая карма, която сме натрупали, която имаме да отработваме по тъй наречената родова линия, за да може да се противопоставяме на нашата съдба и в същото време да сме учители на нашите родители. Защото не забравяйте, че ако нашите деца ни учат на нас какво са, ние пък се учим от нашите деца, пък родителите се научат от нас. И всъщност най-интересното нещо е, че гледайки към детето, всъщност ние трябва или е хубаво да се стремиме да станем такъв родител. Ето го големия урок. Каквото е детето, хубаво е ние да се насочим към това, такъв родител да станем. Това е нашата задачка в този живот. И в същото време, поглеждайки нашия родител, пък трябва да знаем, че е хубаво да станем такова дете. Точно такова дете, което по един и друг начин ни е липсвало в нашия живот. Ето това е личностното развитие, което може да всеки един от нас да поразгледа по родова линия назад. Да разгледаме майките, бащите. Защото ясно е, че планетите при раждането влияят сериозно върху нашето поведение. Особено, когато се родим. Ако няма здравомислещи родители, които да помогнат на детето, които да го насочат, едни планети оказват сериозно влияние. Особено в първите домове или в домовете, които са те наречени от астрологията при изгряващите знаци. Раждаш се, има един изгряващ знак. Ако до него има съответна планета, която е близко до 10 градуса, говорят астролозите, това означава, че тя има сериозно влияние върху поведението и върху оформята на характера на самото дете. Ако мама и тата не могат да помогнат и те си имат натрупвани кармични принципи и емоции, тогава нещата при детето са в това то да прояви, въпреки че се ражда в женска зодия, да кажем, ако момиченце, в минуса, характерно за планетата Земя, то може да прояви мъжки черти, мъжки характери, заради знака, под който е роден, мъжки знак, да кажем, Овен, и под влияние на Марс. Тогава се получава едно изкривяване и трябва да се внимава, но това пак е програма, през която кармично човекът трябва да си мине, трябва да го отработи. Защо момичето не се разбира с майка си много често, се разбира повече с баща си? Защото момичето взима кармата на бащата, тежестта на кармата на бащата, за да може да му покаже с какво да работи. Това е само когато мъжката енергия е изключително силна, за да може да се спре това, примерно, поведение мъжко, да кажем, в някои ситуации може би е агресивно, за да може мъжът, когато се появи детето, да стане истинска жена. Е, тук е принципа, в който той да разбере повече за женската си енергия, която ние знаем, че всеки един човек притежава. Ако мъжът разбере повече за женската си енергия в себе си, то това е неговата задача и кармичност, затова му се появява дъщеря. Точно затова е изключително, мъжете са изключително привързани към момичетата, към дъщерите си, защото принципа е да усвоят безусловната любов в този живот. Обратното при жените. Ако се появи момче, това означава, че те сериозно трябва да обърнат внимание върху това, върху връзката с бащите си. Да видят назад във времето, по родова линия, може би този принцип се е повтарял, техния баща как се е държал, какво се е случило, има ли проблеми, има ли повтаряне на събития, бабата дали не е реагирала към баща си така. Със сигурност
науката, когато изследва, психологията също, когато изследва тези връзки, взаимовръзки между хората, намира последователност от действие. Разбира се, е проблем, когато в даден род се появяват агресия. Примерно злоупотреба с алкохол, с наркотици, с убийство, да кажем още по-тежко, с самоубийство, което е също голям проблем. Това е минус за рода, директно минус за рода. И точно обратното е, когато се проявява подкрепа, когато се появява взаимопомощ, когато се появява разбирането, по-характерно за женската енергия, за любовта, тогава рода се почиства и изчиства се. Затова е изключително важно да разбереме, да продължим да изчистиме нашия род и да влезнем по някакъв начин да разберем повече за женската енергия, която е принципа на любовта, на правенето на връзките. Ясно е, че живеем в един мъжки свят. И това е доказано, защото самите ние много често сме изключително активни в действията, в индивидуалността си, което е характерна силна мъжка енергия. Дамите, примерно, влизат на работна обстановка, в работна среда и се опитват да победят. А всъщност това е мъжка енергия. Целта на дамите е да направят връзка, да направят това, да разберат повече от срещната страна, което е принципа на безусловната любов. Ако ние се научим как да използваме безусловната любов, как да влизаме в женската енергия, която е изключително силна психически, ние ще се противопоставяме на нашата съдба. Ние ще изчистиме кармично нашите записи в металното ни пространство и в същото време ние ще изчистиме и по родова линия нашия род. Защото представете си, то е едно пространство. В подсъзнателно ниво ние всички сме свързани. Всичко се знае. Няма нещо, което да не се знае. Обаче в тази игра, в която играем, има ограничавания. Има ограничения, за да може ние да спреме, да мислиме общо, мащабно и да си изкараме кармата или да си изкараме тази съдба, за която сме дошли, за да може да постигнем даден резултат. Може да направим така, че когато се появи болка, особено при дамите, страдания и при мъжете също, това е да реагираме към нея с любов. Защото така, един от начините е да така може да я изчистиме. Да реагираме меко. Един от начините, разбира се, е рейки. Пак казвам, защото го използвам. Този метод е изключително доказал се в времето. Когато се появи първото дете, то винаги взима кармата на родителя, пак казвам, на родителя, който е кармичния, който е противоположния пол. То взема неговото страдание, за да може да му даде урок. Обаче, като взима най-негативните страни на рода, на кармичния, това означава, че взима пък позитивите на другия род. И точно за това понякога децата проявяват точно други характеристики, когато са примерно пред обществото. Астролозите ще кажат, да, това зависи от асцендента, от десцендента, но това е принцип. Принципът е, че изгряващите знаци, залязващите знаци на планетата Земя са направили една закономерност, една зависимост към какво да се стремим, към противоположни дом. Много често те казват, че е в седми дом. Но разберете го, принципът е прост. Децата взимат кармата на родителите си, като негатива е от кармичния родител, от този, който е от противоположния пол, и взимат позитива от това са първите деца. И взимат позитивните характеристики на родителя, на другия родител, който
се води уж с по-ниска енергия, но той не е с по-ниска енергия, а е по-скоро с по-малко значение и влияние върху двамата партньори, върху енергията, която е за продължаване на рода. Второто дете, когато се появи, по същия начин принципът е същия, взима кармичността на родител от противоположния пол, но то много често отговаря за емоционалното състояние на родителя. Тоест, представете си го като Анна Майя Кош, като физическото тяло. Първо, след това имаме през дишането, минаваме през Прана Майя Коша към менталното тяло, което е Манна Майя Коша, което са влизаме вече в емоциите, за да видим света, ние го възприемаме чрез чувствата и чрез емоциите, които създаваме. Второто дете показва какъв всъщност е родителя. Емоцията, какво е всъщност, какво е вътрешното му състояние. Ако родителите не могат да работят, нали, не е разбираемо това нещо, им се дава още едно дете, трето дете. И това нещо е записано като договор, защото пък третото дете е толкова различно от другите две. Много често родителите си казват, той се гледа само, много, много лесно вече се случват нещата. Ами те се случват лесно, защото принципа на третото дете е, че той е душата и духа. Там нещата, само като го погледнеш, и е ясно и е видно как може да достигнеш до божествените енергии. Как да реагираме с контролиращи родители и да запазим личните си граници. Благодаря. Ти си задала въпрос и си написала отговор, като запазим, нали, личните си граници. Ако ги разделиш двамата родителя и спазиме принципа, който ви обясних, ти ще разбереш кой от двамата родителя е кармичния. Ако ти си свързана кармично с баща си, нали, носиш неговата тежест, неговата карма, и всъщност ти си урокът, който баща ти трябва да вземе към това, което се стреми, в същото време той е човекът, който всъщност трябва да придобие качества и умения в този живот, които притежаваш ти. Понякога, ако женската страна е силна, много е важно, аз понеже знам, че имаш брат, за да се прояви и другия принцип, се ражда и момче, което да балансира и да даде кармичния родок, урок и родител да преживее и да си вземе урока от другата страна. Точно за това понякога момичетата ти даже много често се свързват повече с бащите си, повече се харесват, а в друга светлина пък момчетата се свързват повече с майките си, защото, пак казвам, те носят тежеста и кармата и дават урок, забележете, на срещу положения пол. Точно за това те се харесват, защото казват, аз имам работа с този човек, с момчето или с момичето. И другото, което е интересното, е, че душите се събират в принципи, където имат еднаквост на характерите, за да могат по-лесно да се справят с живота, с проблемите. И то всичко е написано, обаче не е написано как ще реагираме. Ако човек прояви в дадена ситуация, застане срещу съдбата си с любов, с благодарност към случващите се събития, той всъщност си плаща съдбата, плаща си кармата. Ако родителите не си вземат урока с едните партньори, те се събират и се разделят, т.е. разделят се и после се събират с други партньори, за да могат да вземат друг урок. Ако е майка и има деца от различни мъже с партньорство, за нея принципа се гледа, пак споменах, първия принцип е все едно мъжката част, мъжката енергия. Втория принцип, т.е. второто дете, което се появява, е емоцията, която притежава тя.
третия принцип е душата, духа, който носи уроци. Тези деца носят уроци не само на нея, носят уроци и на партньора. Много често, когато се разделят родителите, ако майката има да работи с момче своите уроци и е кармичният родител, то когато се разделят с бащата, те остават заедно, за да могат да си работят по-чисто в уроците. Тогава понякога бащата няма отношение кармично към детето. В този случай само ги подкрепя. Това е работа само между майката и между, да кажем, първото дете, ако е кармично. Второто е пак принцип, нали, за това каква е тя. Ако обаче е различно, т.е. не е момче, а е момиче, тя пък е свързана с бащата и тогава много често бащата се опитва да направи връзка с дъщеря си, с това дете, защото пък той има работа с нея. Ако има трето дете от партньорство, то се появява като първо дете за бащата и за майката в тази нова връзка. Има и такива общи принципи, които се спазват и ако ние погледнем и спазим принципа за това, че гледайки децата, те са нашите и е хубаво да се стремим към това да станем такива родители и поглеждайки си към родителите да станем такива деца, ние лесно ще разберем къде сме сгрешили или какво може да оправим в нашия живот. А как стои въпроса, ако бащата не е биологичен баща, детето какво учи? Вижте, биологията е нещо, което ние самите знаем, че децата, когато пораснат, признават този, който ги е отгледал, този, който е бил до тях. Електромагнитното поле на човекът, който е бил до това дете, е изключително важен, защото детето приема характеристиките на електромагнитното поле на родителите, т.е. на аурата. Той взима и съответните програми от този човек. Той взима породовия канал и има програмиране от двамата родители, биологичните, но той взима и програми, които са от този човек, който го възпитава. Защото едно е да спазваш закони и да учиш някакви правила, но има огромно значение как ние влияеме с нашето поведение върху децата си. Всъщност това е най-важното, което трябва да мислим. Как ние може да се промениме, така че да се променят и децата ни. Ако ние се промениме, ние всъщност променяме нашите деца. Забележете, ние променяме и нашите бащи и майки по родова линия. Защото настоящето, в което живееме, е тук и сега. Но пак споменавам, че кармата, това е нашата съдба, но тя е пряко свързана с нашата карма, което е миналото и бъдещето, което в невидимия свят всъщност няма значение. Детето учи от бащата, в зависимост от това дали е момиче или момче. Тук имаме връзка, забележете, между енергиите на мъжката и женската енергия на детето по-отделно и мъжката и женската енергия на бащата. Защото тук нямаме кармичен родител, тук имаме влияние. И ако бащата, този човек, който отглежда детето, е в баланс и в хармония, тогава детето автоматично получава баланса и хармонията, който има този, който го гледа. Затова много често децата по този начин се справят с проблемния характер и с проблемната карма по родова линия и продължават в живота си, защото са получили един електромагнитен импулс, за да може да се справят. И то е с поведението на този, който ги отглежда. Благодаря за интересния въпрос. Но при нас три дъщери не могат да се понасят с бащата. Какво ли значи? Само най-голямата
уважава баща си. Значи ето го принципа. Виждате ли го, което ви го казвам? Първата дъщеря е свързана с кармичния баща. Тя носи кармата на бащата. Бащата ще уважава нея, защото знае, че там има работа. Тя му отнема част от тежестта. Разбирате ли? На принципа на сърцето на душата, когато някой ти отнема тежестта, ти го харесваш и го уважаваш и му помагаш. Второто дете е принципа на емоцията. Тоест, той дава принцип как, всъщност, какъв е бащата. Да разбере повече за това, с какво да работи в емоциите, в емоционално състояние. Той разбира всъщност вътрешната си същност, защото отвътре мъжът е мек. Той притежава женска характеристика. Той е твърд отвън. Стигнеш ли, пробиеш ли мъж като сърцевина, т.е. тяло, отвътре мъжът е мек. Но много често жените се опитват да влязат остро, рязко в мъжа, той не ги допуска. Той няма и как да ги допусне, защото когато се опиташ остро да влезеш, това означава, че все едно има бой, а мъжът на физическо ниво е по-силен от жената и той няма да я допусне. Жената с мекота може да влезне в мъжкото тяло, за да може да мъжът да направи по желание всичко за жената. Това е принципа, който бащата е хубаво да научи с второто дете. А ти, ако си третото дете, той е осъзнат, може само да разбере, че ти си душата и духа. С това нещо е хубаво да работи с теб, е хубаво да работи с божествените енергии. Погледнем ли рода си назад във времето, разбереме ли повече за това какво сме назад във времето, майки, бащи, ако искате даже какви планети, какви зодии са. Ние почваме да виждаме една друга структура и мога да напишеме карта, какво ще ни се случи, с какво имаме да работим. Точно за това има около, не знам, мисля, че бяха около 12 библиотеки в Индия, които на пергаменти такива папирусови палмови листа са записани съдбите на всички хора по света. Когато си дадете името, когато си дадете рождената дата на база изчисления, те ви дават информация какво ще ви се случи. От началото до края. Записано е началото, записано е и края. Тоест ние сме биологични компютри. Обаче не е записано как ще реагираме на тези неща, когато завършваме училище, когато се женим, когато имаме дете, когато някоя душа или тя ни е избрала. И сега ние как да реагираме? Ние може да се молиме, както се казва, да получиме или да ни избере душа, която да е в готина енергия, с която да имаме работа, нали, и ние, да ни е по-леко, или някои хора биха казали по-духовните, че по-добре да им е по-трудно, за да научат повече уроци. Разбирате, ние може да избираме само как да реагираме на дадена ситуация, на дадено събитие, но не може да го променим това събитие. И от тук, от реакцията ни в това събитие, всъщност ние градиме нашето бъдеще. Нашата карма, чистиме. Тоест правиме кармата ни по-добра, да кажем. Слагаме в кавишки по-добра, защото за една мода за един мода е по-добра, за други може да е лошо. В Индия няма семейна карма. Там има индивидуална карма. Те вярват изключително много в това нещо, затова изчисляват непрекъснато, когато едно дете се роди, и секундата, за да може да му намерят подходящия човек, за да може личностно да израсне, защото, забележете, ако му намерят правилния партньор, те знаят, че това дете с подходящия партньор в личностното развитие и усъвършенстване, то ще изчисти кармата на себе си и на рода назад, което означава, че ще изчисти и тяхната карма. Обаче те трябва да положат усилия, за да може да го направят това нещо достъпно до детето им, за да му поднесат поне това в живота. Здравейте, как да помогне на човек при физически болки, носени с години наред? Благодаря. Физическата болка по принцип е плащане на карма. Човекът има
нежелание да приеме или в прекалена гордост, нежелание да приеме това, което се случва. Или по някакъв начин не е получил достатъчно любов. Кармата, съдбата може да се плати с безусловна любов, с вяра. Ако в божествените енергии, т.е. ние не контролираме нещата в нашия живот. Ако това нещо го усвои човека, първо е хубаво да се откаже от материалните неща и да разбере повече за духовните неща. Ясно е, че не може да се откаже изцяло от материалните, защото на този етап му е необходимо храна, подслон. Просто много набързо ти го отговарям, защото този въпрос е изключително дълъг, всеобхватен, всеобширен, не може да се отговори с едно изречение. Но това означава, че има стриене с вибрациите на планетата Земя. Това означава, че нещо не е наред. Трябва да промени нещо в себе си. За да го направи, трябва да, генерално да промени мисленето си, да спре да иска да контролира нещата. Това е първото. Да махне гордостта, защото гордостта, всъщност, махането на гордостта, знаете ли, Вселената как го прави? Тя мъчи. Тя, разбира се, че тя мъчи един път, но го прави с унижение, за да може да се свали до изключително малко ниво гордостта, човек се го унижават. Мъже, жени, без значение. Това е така най-сериозният урок, в който ти махаш гордостта от себе си и започваш, ако се осъзнаеш, да разбираш и да вървиш нагоре. Ако си от типа хора, който е невещ, това означава, че си само в материалния свят, в инстинктите, в желанията и тогава е много трудно на този етап ти да разбереш и болките да престанат. Тоест един вид в животинското царство. Ако си в асертивността, в изпитването на желанието, което е втория тип в в освояване на принципа на мъжката и на женската енергия, тогава по-лесно разбираш, че има дуалност в нашия принцип и тогава по-лесно ще разбереш, че има и друго нещо, което е божествена и безусловна любов. Тоест има нещо, което е невидим свят, което те програмира, за да може да се проявиш. Третият тип хора са благите хора, които работят самостоятелно. Нали? Те вече знаят за принципите на божествените енергии. И са се отдали на блаженството, така да го кажа. От тях не можеш да получиш някаква токсичност, да кажем, или някаква насоченост в специфично в мъжката или в женската енергия. Творчество, за да търсиш различни методи как да си помогнеш. Книги, информация, видеа, ако искаш даже и медитативни техники, които са да влезнеш вътре в себе си, за да мога да разбереш как мога да помогнеш на другия човек. Защото когато ти помагаш на другия човек, реално погледнато ти всъщност помагаш на себе си. Ако децата не ни харесват в тяхното действие, това означава, че ние притежаваме това нещо и трябва да го махнем от себе си. Защо? Защото аз ми казвам, имаме работа с най-близките си. Точно за това се раждаме в група, малка група, да кажем семейство, за да мога да работим и изчислено той с кой и с какво да работи. Мъжа с дъщеря си, майката с сина си, второто дете в емоцията, третото дете в откриване на божествените енергии. Връткат си се там, правят, влизат в мъжката, в женската енергия, ако гласуват тези всичките неща и си говорят и са в баланс и в хармония, без да крият един от друг, без да са горделиви, те много лесно и бързо ще натрупват. Тогава техния род ще продължи, защото ще запазят енергията си, а рода няма да стане затихващ. Ако една жена хейти и мрази мъжа си, тя го предава към детето си. Същото нещо е и мъжа го прави. Защо? Защото има женска енергия в него. По същия начин работи с затихващия род и с затихващата енергия на децата ни. Ние трябва да се учим от децата ни и от партньорите ни, а не да ги хейтиме, не да ги обиждаме, не да ги потискаме и унижаваме.
има кой да го направи, приятели. Просто безусловната любов е нещото, което, с което мога да си платиме кармата, с което мога да си платиме тези болки, за които говориш. Но за това нещо ни трябва да съберем енергия. Трябва да разберем повече как работи света, какъв е този свят, в който живеем, къде е принципа, защо ми се появява болка, защо ми се появява блокаж, а не да хейтиме. Трябва да го разбереме и тогава вече на нашите ни се отвори възможност да видиме този свят. Ще ни се отвори възможност егото ни да определи и да разбере, че всъщност има път, който е по-различен от материята и тогава казва, аха, добре, включваме, поемаме енергията и тогава всъщност ние получаваме информация, с която да работим и ги виждаме всички тези неща, за които ви говоря. Виждаме как, с кого да изчистим. Преди да направим това упражнение, преди да разбера, че трябва днес да ви го направя, да ви го дам като воден. Аз го направих самостоятелно, процесът е уникален. Затова тези от вас, които искат в момента да го направим заедно, то е много просто, много лесно. Разбира се, изчиства надълбоко. Могат да си затворят очите в момента. Тези от вас, които нямате опит, затворят си очите и просто следвайте процеса и това, което ви казвам. Насочете вниманието навътре в тялото. Ние ще работим само с нашите тела. Няма никъде да ходим. Всичко е вътре в нас. Всичко е написано и то чака да бъде открито и то е вътре в нас. Насочете вниманието навътре във вашето тяло и в дишането. Дишайте и издишайте няколко пъти, като следите студения въздух, който влиза и топлия, който излиза от ноздрите. Освободете главата, раменете, ръцете, освободете гръдния кош, освободете коремната област, тазопедените стави, краката, освободете пръстците, глезените, петите, стъпалата. Вижте как енергията равномерно минава през вас. Балансирайте. Там, където има болка, умора, напрежение, вижте как се разсева тази болка. И вижте как се отпускате все повече и повече. Сега бавно в вашето тяло по шийните прешни, по гръдначния стълб, влезнете във вашето сърце. То е нежно, то е в мир, в любов, в хармония. Усетете тази връзка със сърцето си. Когато се намирате в вашето сърце, може да имате достъп и до цялата информация на подсъзнателно ниво. Сега вижте в сърцето си едно огромно дърво, в което поклоните на дървото блещукат малки светлинки. Това са всички тези светлинки, които са вашите предци, вашите включително и неродени деца, всичко, което е като разгърнат потенциал. Нещо, което се случва назад във времето и нещо, което се случва напред във времето. Там, откъдето наблюдавате, това е вашата точка на тук и сега. Усетете тези светлинки и може би разпознавате част от тези светлини. Това са хора, това са енергии, които познавате. Усетете единия род, усетете и другия род. Вижте коя от енергиите е, да кажем, по-блокирана и насочете вниманието си на там. Пуснете безусловна любов от сърцето си да изчисти тези пътища, за да може да достигнете до
вашите предци, да изчистите информацията, която не може да мине. Усетете енергията, баланса на двата рода. Хармонизирайте енергиите, като си повтаряте едно хармонизирам енергиите в моето тяло. Усетете баланса между мъжката и женската си енергия, между енергията на двата рода. Вие ги съединявате, вие ги свързвате. Усетете как едната енергия помага на другата енергия. И вижте това дърво като едно светлинно дърво в пълна безусловност. Всичко това го наблюдавате в вашето лично пространство. Не е необходимо да вкарвате допълнителна енергия. Просто следете процеса. Следете процеса на хармонията и на баланса. Вижте как достигате до предците си. Усетете как те ви благодарят за това, което правите. За вашето усилие. За тази безусловна любов, която изчиства пътищата. Благодарете на всеки един от тези енергии, които усещате. Благодарете на вашето дърво. Благодарете на миналото си. Благодарете на бъдещето. Благодарете на себе си, на пространството тук и сега. Благодарете на вашето сърце, че ви даде възможност да осъществите този процес. Благодарете и на вашето тяло, което е свързано с вашето минало и с вашето бъдеще и носи програмата на тези пространства. А сега плавно може да се върнете в главата, в центъра на епифизата. Направете едно дълбоко дишване и при издишването се върнете в физическото тяло. Раздвижете пръстите на ръцете, на краката и когато сте готови, може бавно да отворите очи. Благодаря ви, че направихте, останахте да трансформирате себе си. Вселената ви поздравява. Тази среща е записана. Записани са и хората, които се трансформираха от нея. Тези от вас, които ще гледат на запис, също работи. Поздравявам ви. Напишете с по една дума какво сте усетили. Ще остана още 2-3 минутки, за да може да се върнете, защото тази практика е изключително дълбока. Тези от вас, които имат опитност и я правят, знам, че по-трудно излизат. Принципа за чистенето е принцип, ако успеете да го видите, той е наистина в менталното пространство е много по-силен, отколкото на физическо ниво. На физическо ниво веднага ще получите информация. По един или друг начин тя ще стигне до вас. Но това, което правим на ментално ниво, е изключително силно. Приятели, благодаря ви, че бяхме заедно. Като последно ще завърша с това, че децата са наше отражение, а пък ние сме отражение на нашите родители. Благодаря ви още веднъж, че бяхме заедно и до нови срещи!